Здравейте всички! Надявам се, че сте добре. Аз съм Тони и изпуснахме, може би, мисля, че през февруари, не знам дали успях да ви споделя моето портфолио, как изглеждаше, точно преди последната седмица на февруари, когато вече трета седмица пазара не се представя много добре, но започна да се възстановява. Така че имам нов телефон. Затова, докато открия как да си рекордвам моя скрин, ми отне време. И просто знаете, че като ви поемат ежедневните задачки и забравях, имам си нов iPhone. През последните 16 години съм била с Samsung и ми отне малко време да свикна с този телефон и да прехвърля абсолютно всичко. И затова не успях да ви направя едно видео на моите портфолио в eToro, в Trading и в FreeTrade. Така, знаете, че тези три портфолио съм ги направила само за вас, за моите зрители, за да видите, че в действителност не правя само видеа, а в действителност инвестирам. Защото е много важно не да се направи канал, в който само да се показва как се инвестира, без да се показват портфолио. Аз съм споделила няколко пъти с вас, че имам няколко портфолио, както тези три да са ми най-малките тук, защото няма как да ви покажа абсолютно всичко. Все пак, нали, ние не се познаваме. Единственото нещо, което правя, е показвам моите портфолио в моята частна private група, защото все пак те са там. Има малък абонамент точно за тази част, за да мога да знаят точно кога и какво купувам, защото не винаги мога да направя видеа, когато е подходящ момент да се закупи нещо. Знаете, че минава време, закупват се дни, докато аз приготвя видеото, може вече да не е точно така най-подходящия момент. Опитвам се да ви давам полезна информация, защото искам всички българи да са успешни. За мен е много важно. Аз намерих успех в живота си. Инвестирала съм както в имоти, така и имам и бизнес, и сега е от няколко години. Последните години, всъщност 6-7 години съм и на пазара, на фондовия пазар. Затова искам и вие да успеете, защото не е трудно. Който не е започнал, той не е успял, няма нищо страшно. Единственото нещо е една силна психология, една силна психика, за да не се колебаете да продавате, когато имаме спад и корекция на пазарите. Така, ето как изглежда. Вие знаете, че аз съм си направила тези портфолия в eToro, мисля, че беше февруари или март. И така, ето го моето портфолио. Може да го разгледате. Всички имате достъп. Моят профайл е публичен в eToro, така че може да го гледате. В повечето компании, в които съм инвестирала, ги имам и в другите портфолио. Има компании, които не са тук. Имам други интересни компании, които са в моите частни портфолио в HL и в Interactive Brokers. Защото тук в eToro не може всичко да се купува. Няма достъп до всичките акции все още. Най-голям достъп до компании имам в Interactive Brokers и да ви кажа честно, там успявам да инвестирам в компании като Canadian Solar, както имам и Planet 13, Planet 13, имам Very Good Companies и H2O за водата, отново канадска компания, но много други компании, в които няма достъп тук в eToro и няма как да ги споделя с вас, но не успях да ви направя видео точно преди спада, когато бях на 7000 паунда профит. Сега съм на 5000, миналата седмица беше достигнала и до 3000. Но, ето, аз не съм продала нищо, просто се изчаква момента пазара да се коригира, той самичък се коригира. Обясних ви в едно видео, на моя предишно видео от предната седмица, как влияят лихвените интереси, как влияе bond yield на абсолютно лихвените, нали, инфлацията, как влияе на пазара, така че върнете се и го погледнете. Но ето ви да ви покажа, това са компании, в които аз вярвам. Имате Arista,
33%, Trade Desk 246% са, Nordstrom, Cirrus Holdings, Nokia е само на минус 2% и Autodesk само на минус 2%. Имате JD, Nintendo, Intuit, Fiverr, CrowdStrike, Pinterest, ADT. Значи, ето, гледайте какви хубави, колко ми е хубаво портфолиото на зелено, нали така? Tesla ми е 192%. Това е Tesla, когато съм си я купила миналата година, през април, може би беше, и все още се представя добре. Аз вярвам в Tesla. Tesla има голямо бъдеще, така че надявам се, че повечето от вас са успяли да грабнат, когато беше 540 миналата седмица. Надявам се, че сте успяли поне мъничко да не от нея. Zoom за мен е невероятна компания с огромно бъдеще. Просто тук съм добавила малко по-късно, мисля, че беше октомври или ноември, но аз в другите акаунти вие ще видите, че аз добавих миналата година януари и съм на 130% все още. Аз вярвам в Zoom, защото това е бъдещето и вие ще се убедите сами. Etsy се представя добре, Facebook също го добавих малко преди... може би няколко месеца, и искам да ви кажа, че Facebook е все още подценена компания, има голямо бъдеще, така че се замислете за сигурна компания като Facebook. Slack, много пъти съм правила видеа и съм споделяла с вас. Nvidia също, в момента продължавам да добавям, ето вижте, аз съм добавила миналата година през август, с септември, ноември и сега отново през март. Ето тук искам само може да ви кажа и за Теслата да ви покажа кога сме я добавили. Тесла сме добавили на 4 април миналата година и ноември тази година. Така че Fiverr, CrowdStrike, CrowdStrike Holdings, Pinterest, ADT, Starbucks се представи наистина добре миналата година и продължава. Google, за мен е, това са сигурните компании. За всеки начинаещ, за тези, които намирате моя канал сега, ако искате да започнете, започнете с сигурните компании. Миналата седмица и по-миналата бяха наистина много добри, за да може да влезете в компании като Apple, Microsoft. Apple е все още добър, може да влезете сега. Apple, Microsoft, Facebook, Amazon, Google. Използвайте момента, защото Amazon ще стигне много-много далече, въпреки че аз не го одобрявам, че завладяват света. Трябва да инвестираме, защото това е бъдещето. Това е, виждате колко нови магазинчета, какво обслужване имат, нямат касиери. Просто влизаш с апликейшена, купува си и излизаш. Всичко е софтуер и така нататък. Просто това е, това е бъдещето. И аз, да не изпускайте момента да инвестирате, въпреки че много пъти съм чела в моите коментари отдолу, че Amazon, тя е скъпа. Тук, в тези апликейшън, не можеш да купите частичка от акцията. Така че на fractional investment. Вие наистина това да не ви притеснява, дали ще купите за $50 или ще купите за 50 лева или за 100 лева, в зависимост от всяка една страна. Знам, че Fitoro има минимум, който трябва да инвестирате и минимум, който трябва да купувате, но все пак Shopify е следващата компания, която аз ще кажа, че тя ще настигне Amazon. За мен е така. Това е моето мнение. Zynga, ето ви, една много евтина компания, която за мен ми донесе 31% само за една година. Така, Etsy също. Dropbox се представи много добре за последната седмица. Ето, аз съм започнала, само погледнете от кога съм си го и съм започнала да инвестирам. От август, октомври, ноември и декември съм добавила Dropbox. Така, нека сега да погледнем и да отидем в Trading 212. Тук ми е много по-малко портфолиото. Като специално да ви кажа честно и
И двата апликейшена са лесно ползвами. И зависимост какъв customer service, какво обслужване вие търсите. Защото ако търсите добро обслужване, наистина ще трябва да си намерите този подходящ апликейшен. Но ако искате да инвестирате в компании, във всички компании, това е най-добрият е Interactive Brokers. Ето ви тук да ви покажа, тук съм повечко на червено, но те са много малки проценти. Бих добавила още в AT&T, не добавям тук, защото просто имам други сметки, в които добавям, а това е само да ви го покажа на вас, как съм си ги подбрала. Upwork, Walt Disney, Zoom, ето ви тук имам 80% възвръщаемост като трейдинг. В трейдинг 212. Така ще ви покажа сега и другата си акция, другото портфолио в Trade, Free Trade. Това е само за UK. Ето ви тук, където ви казах. Значи аз съм плюс на 3955, като имате 13, общото ми портфолио е 13955, т.е. близо 4000 съм на печалба. Това е тази сметка, отворена януари миналата година. Така че тогава съм започнала да инвестирам тук в този апликейшън. Така че ето ви Zoom 130, Nvidia, Qualcomm, Twilio, 3M, Abvi. Това е една любима компания на Уорън Бафет, който продължава тази седмица да добавя в Abvi. За мене ми дава сигурност, имам я във всичките си портфолия, защото аз обичам технологични компании, но Abvi е в здравеопазването, това е health. И да ви кажа честно, дава ми една сигурност тук в, нали, в портфолиото, да, така да може да балансира, да не е всичко само технологично. Има голям растеж, много добри резултати. И, както ви казах, Уорън Бафет избира компании със сигурност и тези, с които те имат възможност за растеж. Така че Abvi е много добра компания. NIOM е единствената компания и IBM, които са така на по-големи проценти. Но, в крайна сметка, нямам големи инвестиции в NIO. Аз вярвам повече в Tesla. NIO е китайска компания. Единственото, което много ме притеснява в Китай е как се представят репортите, дали в действителност, което виждаме, са техните репорти, но е хубаво да имаме така и много по-голяма диверсификация в портфолиото. NIO е компания, която би трябвало да имаме по-малко за, и да я приемем като спекулативна все още. Ето ви тук имам Match, IBM, Citigroup, Microsoft и Wix. Така, това са портфолиота ми, трите портфолио. Както виждате, не мога да се оплача. Затова, за всички нови, които намирате моя канал, започнете, няма нищо страшно. Изберете си компании, които познавате, които са около вас и започнете с малко, защото няма как да се научите, ако не направите и грешки. Хората, които са в моята група, частната ми група, са доста нови, са започнали да инвестират от лятото, от октомври, от ноември. Да, ето затова сме заедно, защото аз им вдъхвам спокойствие. Ако те са си подбрали правилно компаниите, в които са инвестирали, не би трябвало да се притесняват. Няколко пъти говорим вече кога се продава компания, когато е пред фалит, когато виждате, че фундаменталните анализи са се променили, CEO-то се е променило, менеджмента се е променил и така нататък, но тогава само се продават компании. В крайна сметка трябва да подбирате компании, които разбирате, в които вярвате, защото това е най-лесният начин да инвестирате, да спите спокойно. Ние не сме краткосрочни трейдери, ние не инвестираме в penny stocks, защото за мен penny stocks са много опасни и ако вие не разбирате в какво инвестирате, имате опасност да загубите парите си. Така, може да се подбират компании над 1 долар, 2 долара, 3 долара, вече утвърдени компании, които също могат да са спекулативни, но
е хубаво да се запознаете с финансовите репорти на тези компании преди да инвестирате. Затова беше ми приятно да споделя моето портфолио с вас отново. Не добавям по много тук, но добавям всяка седмица в другите си портфолио, в Interactive Broker, в моята компания и както в моя пенсионен фонд и така нататък, но за това имам тази частна група. Имаме две, едната е безплатна, другата е с абонамент, но в безплатната аз не вземам много активно участие, съм оставила който се е включил, те да си помагат и да обменят информация. Аз съм активна в моята група с абонамент, защото все пак хората имат достъп до моите курсове. Правим си срещи един път в месеца, обсъждаме акции, обсъждаме положението, поддържаме се, поддържаме духа в групата, когато имаше такива моменти на корекция и хората имаха нужда да чуят да са спокойни. Ето това правим в нашата група и много се радвам, защото всичките са млади хора, които имат амбиции и цели какво да постигнат в близките си години. Така че, благодаря ви, че бяхте с мен. Оставям ви сега. Почивайте и приятен уикенд. Чао, чао!